В Дупница и като цяло Кюстендилска област от години чакат депото в село Джерман да започне да функционира. Този момент все още изглежда далеч, а това принуждава общините да харчат много за извозване на отпадъци. Какво се случва изобщо в Джерман? Какво се изгражда в момента, ще ни разкаже Антон Чавдаров. Здравей! Здравейте, аз съм близо до село Джерман, където би трябвало да бъде изградено депото. Депото, което би трябвало да реши многогодишните проблеми вече в Кюстендилска област, свързани с извозването на отпадъците. Много пари загубиха общините именно в това извозване, тъй като просто депото не функционира. То се бави с години, най-вече заради протести, заради недоволство, заради обжалване от страна на местни хора, които се притесняваха през годините, че е възможно депото по някакъв начин да влуши условията за живот наблизо. Ние сме се сели Подгорска, която е от община Дупница, директор на дирекция околна среда и транспорт. Не бъркам. Здравейте, госпожо Подгорска. Здравейте. Разкажете ми всъщност какво се изгражда в момента. Тук виждаме, че така цари строителство. В момента се намирате на терените, които са предвидени за изграждане на регионален център за третиране на неопасни отпадъци. Защо казвам регионален център? Защото той ще бъде съвкупност от много неща, които ще подпомогнат отпадъците да се управляват правилно. Това, което правим към момента и което изцяло има осигурено финансиране по оперативна програма Околна среда 2014-2020 и с участието на три от общините Сапарева баня, Бобов дол и Дупница, е намиращите зад мен халета. Това са инсталация за компостиране, където ще постъпват зелените отпадъци, които се генерират на територията на трите общини. Инсталация за предварително третиране, където ще постъпва смесения битов отпадък, който ще бъде отсортиран. Идеята на тези съоръжения е по-малко отпадък да постъпва на депото, което също се предвижда да се построи тук. Затова казвам, че това е регионален център, защото съдържа много неща в себе си. Самото депо ще бъде построено ето там горе, като съоръженията започват от началото на пътя. Депото всъщност ще обслужва 6 общини. Това са Дупница, Кюстендил, Сапарева баня, Невестино, Трекляно и Бобов дол. Това депо ще реши проблема на около 100 000 жители, които са от регион Дупница. Но май не изглежда никак близо момента, в който ще реши тези проблеми това депо, защото строежът още не е започнал, доколкото виждаме, на самото депо. За съжаление, момента винаги е закъснял. Момента закъснява вече много години и закъснява поради ред причини. Една от причините, която забави изпълнението на този така важен проект, това е недоволството на местните хора, което за съжаление беше употребено в различни ситуации, като по време на избори, по време на смяна на правителство. Кажем, има ли опасност от депото наистина хората да живеят в по-лоша околна среда? Искам само да покажете на хората на какво разстояние се намира от село Джерман и всъщност това твърдение, че депото е в двора на село Джерман, не е истина. Депото е на максимално отстояние от село Джерман. Депото е предвидено да бъде изградено с всички неща, които са необходими за едно депо да функционира екологосъобразно. Депото няма по никакъв начин да навреди на населението на Джерман. Напротив, депото ще даде възможност отпадъците да могат да се депонират така, че да не наврежат на околната среда. И това, което се случва, безбройните незаконни сметища, смятам, че са много по-голяма опасност и за жителите на Джерман, и за жителите на Дупница, и за жителите на цяла България. Смятам, че това, което ние правиме покрай градовете, покрай реките, е с пъти по-опасно от нещо, което е проектирано така, че са спазени всички норми за безопасност и е нещо, което ще даде възможност общините да си депонират отпадъка и да не са пред непрекъсната опасност от екологична криза. Да уточним, сега тук се изграждат инсталации, които, например, идва един камион с отпадъци, да, влиза вътре и тези отпадъци се отсортират. Сортират. Да, разделя се стъкло, пластмаса, хартия, всичко, което може да представлява суровина. А ненужното отива в депото, което още го няма. Точно така. Ненужното отива в депото, което все още го няма и целта на тези инсталации да отиват все по-малко отпадъци в депата. Тоест, ако когато инсталациите станат готови, макар депото да не е готово, ще започне община Дупница по-малко буклук да трябва да извозва.
Така ли е? Да, точно така. Не само община Дупница, но и община Бобов дол и община Сапарева баня. Когато отпадъка им мине през отсортиране, зелени отпадък не се намира в общия отпадък, а стане един прекрасен компост, тогава ние ще трябва да возиме много по-малко отпадъци. Следно, към момента, горе-долу, какви разходи прави община Дупница по извозване на отпадък, след като няма как да го извозвате на нито едно сметище тук в общината? Не само община Дупница, общините от региона правят неимоверно големи разходи, тъй като веднъж ние плащаме за транспортиране, което транспортиране не е на 10-15 км, ние возиме на над 100 км. Другото, което ние возиме на инсталации, които не са собственост на общините, и ние сме под непрекъсната риск. Примерно в момента имаме обявена обществена поръчка. На нас никой не ни дава гаранция, че някой ще се яви на тази обществена поръчка. И ако не се яви някой, общината е изправена пред екологична криза. Така че заплахата за общината извън финансовите разходи, които почти е невъзможно да ги покриваме, съществува друг риск, който е много по-голям и много по-страшен. Така че апелирам всички, които са свързани с процеса на реализиране на това депо, в лицето на държавата, на областна администрация, на регионалното сдружение, да си обединим усилията и това депо да се случи максимално бързо. Следно, с две думи, тези инсталации кога ще бъдат завършени и готови за експлоатация? Тези инсталации ще са в експлоатация в следващата година, тъй като строителството на самите съоръжения ще приключи в края на годината. След това от ПУДУС предстои да бъдат финансирани захранването, така че с електричество и с вода, така че те ще могат да заработят в следващата година. Добре. Всички в Кюстендилска област чакат депото в Джерман. Общо взето, това е обобщението на ситуацията, защото с това депо ще се спестят изключително много разходи, които всички общини в момента правят за извозване на отпадъците. Благодаря ти много. Антон Чавдаров от село Джерман за изграждането на новото депо за 6 общини. Както винаги, изграждането се бави заради политически избори, заради местни избори и така нататък.